Здравейте, уважаеми зрители на Биланби и Кшан ТВ. Включваме се пряко от морската градина на Варна, откъдето ще ви предадем и най-интересните моменти от втория състезателен ден на третото международно състезание CrossFit Варна Trawdown 2019. Аз съм Красимир Николов, а в следващите минути ще наблюдавате най-интересното от серия номер 5 при дамите Masters Plus. При това обаче при мен тук е нашия гост коментатор, един от главните серии и организатори, изобщо главна движеща сила на преварата. Ирена Методиева, казвам добро утро и добре дошла. Добро утро, здравейте отново. Какво ни предстои в днешния състезателен ден, след като вчера зрителите, предполагам, се нагледаха на много оспорвани битки? Сега започват мастърсите. Колко упражнения и за колко минути трябва да изпълнят? Ами всъщност днес ще са особено оспорвани битките, защото всяка точка и всяка секунда тук са важни. Вече се борим за финално участие, така че наистина съдействането трябва да е много прецизно, следи се за много точното изпълнение на движенията. В момента наблюдаваме една задача, която се състои от две части. Първата част е за време. Състезателите трябва да направят 12 калории на колелото. След това отиват в следващия квадрат, където трябва да прехвърлят през рамо 5 така наречени мъртви топки. Които са тежки 30 кг. Които са тежки 30 кг. Да, задължително топката се взима от земя по начин, по който състезателят реши. Но задължително трябва да мине над рамото. Не отстрани, не някъде от през лакът, задължително над рамо, затова се следи много стриктно. След това отива на гребния тренажер, трябва да изгребе 12 калории. След това се качва на лоста и трябва да изпълни 12 толсто бара, или това е висейки от лоста, повдигаме краката, като ходилата трябва да докоснат лоста. И двете ходила задължително, като в случая няма изисквания дали с външната част на ходилата, дали с вътрешната. Важното е ходилата да докоснат лоста. И двете. И за десерт. И следващото упражнение е изпълнението на 15 лоубола. Движението се изпълнява, започва от клек, пълен клек, под паралела. Топката е 6 кг за жените и трябва при изправянето да се изхвърли до целта. Виждате целта, червената е за жените, синята е за мъжете. Като първият цикъл, който е, трябва да се направи на спринт колкото може по-бързо, защото се записва времето на състезателя, за колко е свършил, и след това продължават нататък същите упражнения, същите бройки, но вече, нали, по-спокойно. Да, доколкото успеят да вкарат в контролното време. Да, доколкото успеят да вкарат в контролното време, точно така. Сега, какво е най-важно за всеки уред да знаем? За колелото мисля, че едва ли е. Колелото е, както виждате, нали, който го е опитвал, знае колко е трудно. Върти се с крака и с ръце. Може да си позволи състезателя, примерно ако са му уморени краката, да бута само с ръцете, или ако са му изморени ръцете, да бута само с краката. Повярвайте, много трудно се навъртат калориите тук. Тази мъртва... Мъртвата топка също е доста трудна за вдигане, особено за жените. Изисква така доста силни крака. Значи технически, за да се изпълни движението така, че да е максимално лесно, трябва да се използват основно краката, за да може да се изхвърли нагоре до рамото и просто само да се избута след това. Но след колелото краката са много изморени, така ще видим различни изпълнения. Гребният тренажер. Виждам, че се справят добре мастърсите. Ами да, гребният тренажер е едно от основните съоръжения в кросфита. Гребе много, така че мисля, че всички са добре подготвени там. След това толстобара също изисква умения, достатъчно изисква силен хват, мобилност в раменете, силен корем. Изискването е краката, когато са долу, да са минали зад лоста, ето виждате в момента, и горе да докоснат лоста. Следи се за това основно. Добра преса показват. Ами, няма как. Тук пресата е едно от основните. Не пресата, а ядро. Така нареченото ядро от тук идва. Сега започнаха и с... Да, сега започнаха с топките.
Ето вижте как се наблюдава за дълбочината. Виждате в момента в четвърти коридор как и главния съдия следи за дълбочината на клека. Видяхме един два клека, които не бяха под паралела, бяха дадени много репове. Много стрикни са съдиите. Ами да, защото, както казах преди малко, тук всяка точка, всяка бройка, всяка секунда е важна. Момичета да се борят за участие в финал и наистина трябва да бъдем много стрикни в съдействането. Не се позволяват никакви компромиси. Просто трябва да се спазват стандартите и това е за да е еднакво за всички и да имат съответно равен шанс всички. Какво е, каква е хитринката при топката с, да използваш инерцията? С... Ами да, краката отново. Както и вчера коментирахме, кросвета 80-90% от нещата са крака. И се изискват са наистина много силни крака. Ако са ти силни, здрави, мощни краката, може да много да си помогнеш във всички упражнения. Добре, вчера говорихме така с доста от гостите коментатори, споделиха, че това е една много тежка двудневна превара. Не знам как се възстановяват, след като снощи буквално до към 21:30 приключиха последните серии. Днес отново от рано сутринта. Достатъчно ли е времето за възстановяване? Ами това е кросфит, всъщност. Явно е достатъчно, щом успяват и продължават. А разрешено ли е без ръце да... Да, разрешено е, както преди малко казах. Състезателя избира така навърта, много по-бавно калориите, но пък се почиват ръцете. Тя до сега е правила лоу-боли. Явно е използвала повече ръце, предполагам. Не можах да я видя. Тогава ръцете се измарят повече и сега просто се почиват. Ето сега включи и ръцете. Разбира се, когато използва или само ръцете, или само краката, губи мощност и по-бавно навърта калориите, които са и необходими. Като опитен специалист, един съвет към тези, които така са запалили след вчерашните наши преки предавания и днес, искат да започнат да тренират кросфит, задължително ли трябва да го направят с професионалист в зала, разбира, да не се, разбира се, опитват, значи, индивидуално? И в никакъв случай. Задължително се преминава един подготвителен курс на обучение, курс за начинаещи, където се освояват първо олимпийските движения, дълбочината на клека, правилния клек, правилното изпълнение на мъртва тяга. Въобще това са много важни неща, които след това да предпазват от контузии. И въобще много е важно правилното изпълнение на всички упражнения, понеже се изисква максимална бързина, максимална тежест. Изминаха 5 минути. И трябва наистина технически правилно да бъдат изпълнявани всички упражнения, точно заради това, за да не се получават контузии. А каква е тайната на спортно дълголетие, примерно от твоя лична гледна точка? Да се предпазиш от контузии? Най-важното. Задължително, хубава загрявка. Много е задължително разтягане след тренировка. Много хора идват в залата, свършват си задачата и пропускат разтягането, което го смятат за нещо досадно и не необходимо. А всъщност това е едно от най-важните неща. Загряването и разтягането след това. Просто тия мускули, които са напомпили с кръв, сухожилията са натегнати, задължително трябва да бъдат размачкани, разтегнати. Масажите са много важни. Да се дава почивка на тялото. Много е важно да се слуша тялото всъщност. Всички сме индивидуални като физика и като психика. И е много важно просто да се слушаме телата, а не да въпреки всичко да продължаваме. Аз пропуснах да съобщим на зрителите на Бърдо, ще им кажа кои се борят в тази серия. Номер 5, Юлия, мисля, че няма на първи коридор, да? Да. Сара Дътфилд, видяхме точно пред нас във втори коридор. В четвърти Юлия Звягинцева, която мисля, че е доста така стабилна. Да, много сериозна. И Елена Константинова, нашата Елена, надежда, да, бих казал. Да. Кейти Кларк е в шести, Петя Димитрова в седми, Лора Николова в осми и Лидия Петрова. Да. Лидия, която... На кого трябва да обърне по-специално? Лидия, която се готви сама, вчера ви споменах в Русе, да. И е много тежко наистина. Там няма кросфит зала. Момичето тренира само, просто респект за това, което прави, жатя колко е слабичка в сравнение с другите и все пак... Лидия, говорим в девети коридор. Да, да. Всички момичета заслужават всъщност респект и уважение, защото това са хора над 40 години, знаете, съвсем по различен начин вече и физиката, и въпреки това работят със сериозни тежести, със сериозна интензивност. Борбата е безмилостно жестока, виждаме тук двете, Елена и кой до нея, Юлия. И Кейти Кларк. Да, и това не виждам такова от знамето, да. И Кейти Кларк. Юлия Звягинцева вече е на... Да, вече е на лоу-болите.
Всъщност мисля, че те двете са един рун пред другите, една крачка пред другите. Юлия свърши, започна, те са започнали, предполагам. Значи Елена Константинова е лидер сега, да кажем. А какви точки да, се трупа Елена тук, ако може да изарем за така финалното крайно класиране? Да не казваме кой от фаворитите, но те се очертават по принцип. Ами всъщност накрая броим тоталния брой повторения, максимума, които са успели, максимума, който са събрали. Както и гледаме времето от първия рунд, където задачата спринта, беше който на спринт. Много е важно за какво време са завършили задачата. И колкото повече рунда направят... Да, и колкото е по-малко времето, за което са завършили спринта, толкова по-напред отиват в класирането. Така, да ни зарешим в аванс, какво ще имаме в финалите, какво ще наблюдаваме след обемата сесия? Или още... Финалите са тайна все тайна още, са, да. Като приключим с този ивент, тогава ще бъдат обявени. Тук в момента но обещавам да бъдат много интересни, атрактивни и за гледане. Със сигурност, зрителите, предполагам, на BMB Action TV вече са разбрали. Тук е момента да споделим, че неуморният организатор Борис Трендафилов, който снове постоянно, с нощи цял ден, днеска, доколкото разбрах, има леки кожни проблеми, изгорява. Ами то е тук от сряда. Те строят арената по цял ден, носят тежести. Това е страшно много работа. Просто наистина е... Да, друго щях да питам. Като домакин, CrossFit Варна също е със средството на общината в Морската столица. Да. Трудно ли се организира такъв голям международен? Много е трудно. Изисква наистина голяма организация. Благодарение, нали, на общината, която ни предостави това място за втора поредна година тук в Морската градина. Спонсорите са много важни. Ето DHL помогнаха с буса за пренасене на тежестите. Миналата година беше доста по-трудно. Търсихме бусове по два, по три пъти и така. Мислиш, че публиката е малко? Снощи имаше доста или все още е рано? Все още е рано. Почивен, да, хората са изморени, седяли с нощи до късно. Гледали са шампионска лига, да? Да, и предполагам на финалите ще има най-много хора, както обичайно. Хората така, и както измарят винаги Борис Трендафилов пази в тайна, както и ти каза, да, до последно. А това би казал, че е малко така не стресиращо, състезателите не знаят до последно какво ще... Или това трябва да се готови? Това е част от кросфита. Кросфитър трябва да е готов за всичко по всяко време. Така и друго, което може да кажем, Варна е столица на бойните спортове и на други спортове. Да. Можем да кажем, че е един от центровете основни на кросфита у нас. Ами да, нашата зала е втората в България. Първата беше в София. Така че да, освен това е и лицензирана. Така че да заповядат младите хора. Да заповядат, и не само разбира младите, се. Да. Не, всеки, който желая, независимо на каква възраст се намира в залата, има хора над 50 години. Не е късно да започнем. Жени, мъже, въобще не е късно. Внимаваме с тях много. Трябва ли да се тренирали преди това някакъв спорт? Въобще не е задължително. Даже моите... Ама е хубаво. Желате. Може и да... Значи това е нощ с две острета, защото някой път, идвайки след тренира, нещо, което са тренирали преди това, са усвоили някакви грешно заучени движения, после трябва да се отучват, да ги изпълняват по този начин, да се научат да ги правят по правилния начин. Така че е нощ с две острета. Понякога хора, които не са тренирали нищо и не са обременени, много по-лесно се научават, запазили са си мобилността, нямат заучени грешни модели на движение, много по-лесно се научават. Тук виждаме от твоите колежки седите, дигнат горе ръката, това означава, че са последните, да, последните пет... пет бройки. Това е за улеснение на подкрепящите, на публиката. И за зрителите, и за нас. Да, за публиката. Да се ориентират. Да се ориентират как вървят момичетата. Така като на пръв поглед, като погледнеш, доста вече поизцедиха силите. Имайте предвид, че този амрап е буквално убийствен. Един от най-тежките? Или най-тежки? Доста е. Те всички са тежки, но този е много тежък. Изисква страшно много въздух. Колелото е смъртоносно. Не знам да има кросфитър, който да обича това. Той е уред. Това ли е най-умразният? Еми, горе-долу така, ако съберем някакъв... Ако направим проучване, някакво да проучване, да, може би това ще е най-умразния уред. И за тебе ли се отнася? Ами, да, може би. Това е Елена Константинова. Да, Елена сяда да гребе. С червения потник, да уточним. Така, мисля, че тя е начало в класирането в тази... Ами аз знамето не виждам, но да, като гледам, няма никой друг на гребния тренажор, като че ли е тя. Да, така ми се струва, че е тя. Обаче запазила сили. Много така... сериозна. Важно ли да се разпредели силите в целия комплекс? Много е важно. Значи това е основното в дълги комплекси. Значи като изключим спринта, където трябва да се раздадеш макс, да бъдеш много експлозивен. След това
имаш упражнения, които трябва да правиш с едно и също темпо, да не бързаш, за да изпълняваш технически правилно упражненията, за да не ти дават ноу-репове, защото става първо, че състезателя се изнервя при ноу-реповете, второ, губи още енергия и сили. Понякога по-добре да работиш бавно и методично и да направиш максимум броки, да можеш да запазиш въздуха, силата, енергията, отколкото да се хвърлиш първите 2-3 рунда и след това да издъхнеш. Вие видяхте, всъщност не знам зрителите дали видяха в предните хитове, имаше много интересен обрат, имаше момичета, които тръгнаха много силно и след това другите ги настигнаха и ги изпревариха точно за това, защото си бяха разпределили добре силите. Важно е, да. Да, много е важно. За мъжете предполагам се отнася същото? Ами да, по един и същи начин. Просто има хора, които са много силни и много експлозивни, работят на кратки задачи, много са бързи, но на дълги задачи... Всеки е строго индивидуално. Да, всеки си има строго индивидуална психика и физика, както казахме. Така че всеки познава себе си и затова трябва да се разпредели силите според задачата и според собствените си възможности. При положение, че има толкова други спортове, какво би казала, как би привлякла някой млад човек да влезе? Какво помага кросфит и на какво учи? Ами, това, което аз мога да кажа, примерно от собствен опит, дълги години аз съм тренирала много неща. От 18 годишна съм в фитнес залите и бях си казала, че повече в зала няма да вляза. И когато за първи път чух за кросфит и учедох, от тогава, всъщност преди 4 години, не съм излизала от залата, защото това е едно уникално предизвикателство. Постоянно има да учиш нещо ново, постоянно имаш да се надграждаш. Никога не е скучно, никога не е едно и също. Обществото дава, кросфит обществото, за което вчера говорихме, че ние сме много задружни, независимо в коя зала. Затворено общество, но не секта, да уточним. Да, аз пошегувах се за сектата, нали, но... То е затворено и също време е много отворено и гостоприемно за нови членове и за хора, които искат да влязат. И другото, което ме прави впечатление, че сте задружни, както казахте, съседател от Русия, но си помагате взаимно, няма зависимост от вас. Разбира се, тя идваше да тренира в нашата зала, за да се подготвя. Имаше състезателка, която е от... Ето там е при мастърсите Петя, която тренира в друга кросфит зала в Варна, но там примерно няма достатъчно уреди. Идваше да се подготвя в нашата зала. Въобще, това е нещо, което... Наистина е похвално, е много ценно. За разлика да, от други спортове, да не ги повтаряме пак. Да. Другото, което така би предполагам, че е интересно за зрителите, какви други състезания, освен това във Варна, за разбрах, че в Пловдив ще има такова 2020. В Пловдив ще има, да. Ами за сега това са състезанията в България. Кросфита е сравнително нов за България. Надяваме се, пък и ние сме малка държава, надяваме се по-нататък да... Освен това да организираш състезание, първо, че изисква много чисто физически усилия, но и е доста скъпо. И не винаги успяват да се избият средствата. Сега да не навлизаме в такива полемики, че сме бедна държава и така нататък. Няма смисъл от това. Но и винаги сме с финансови проблеми. Да уточним, че тук, доколкото по предварителна информация имаше над 220 състезатели, от които една трета са дами. Да. Малко трудно да кажа нежния пол, тъй като виждаме какви фигури така са изваяни тук, повечето от тях. Дори може да ги объркаме с... Доста мъже могат да им завидят, нали? Абсолютно, да. Надявам се и мъжката аудитория да остава доволна от това, което вижда, и дамската също, разбира се. От над 10 държави. Аз мога да ги сборя, но ми се сториха, има и доста екзотични, като Египет, например. Да, имаме. Омар е от Египет. Украина, Русия, Румъния, Гърция, Турция, Франция, Великобритания, Германия, Сърбия, Египет. Видях и мисля, че от Испания. И от Молдова. От Молдова. Значи 12 или 13, които наистина... Има ли представителна силна нация, която е водеща в кросфита, която да не участва тук или... Испания, не знам дали казах, Испания, да. Испания да, имаме. Сигурно има, да. Предполага се, да. Разбрахме, че една от представителка на Русия заради проблем с визата не е можела да пристигне. За съжаление, това беше страшно силен състезател. Много щях да се радвам да я гледаме тук на арената, но... Така, другото, което предполагам, че е интересно в световен мащаб, все едно като олимпиадата с другите спортове, кросфит игрите ли са? Кросфит игрите, да. Кросфит игрите.
Това са и, има квалификации за тях. Ние имаме българин представител, който трябваше да се състезава в Ставри. Който обаче, за съжаление, не е добре здравословно. Здравословно не е добре. Нормално е да предпочти да се възстанови. Ами той искаше да участва заради очакванията на хората и на публиката. Буквално беше притиснат да не участва и това е доброто решение за него, защото наистина в момента има здравословно проблеми и по-добре да не да се запази за, за игрите. Все пак това е първия и единствен българин, който се класира за такова голямо състезание. Трябва да се съкрадим. Благодарим за служеното на тази пета серия. Вече да. Финал 18 минути. Според теб как изглеждат? Изцедени ли са на макс или? Ами да видим труповете по земята. Гледам Елена съвсем спокойно си разписва. Това е показателно, че да, много добре си разпределила. Даже не е легнала долу на земята, което означава, че... Да, забелявам, че на другите серии да. Буквално се срутват на земята. Се, да, да. Но... Така, аз трябва да отидам да съдиствам. Така, благодаря. Много благодарим за професионалния коментар на Елена Меториева. Надявам се след малко, освен тук, да бъде и нейния, бих казал, колега и рожденник, но това изненада по-късно. Ще има възможност да го поздрави по-късно. Приятна работа на Елена Меториева. Ние продължаваме с следващата серия от третото международно състезание CrossFit Варна Throwdown 2019. Това е серия номер 6 при дамите Skilled Masters. Очакваме сега да заемат своите места. Ето и участничките, поне по предварителни заявки. Русица Налбантова в първи коридор, Марина Коба във втори, Александра Ожок, обърнете внимание на румънката, в трети коридор, Светлана Кропивец, също много силен представител, Олесия Хубения на пети коридор, Ива Апаркулиева в шести, Елена Адел Хади в седми, Вивиан Амерлинг в 8-ми коридор, Веселина Петрова в 9-ти и Донка Костурска Николова в последния 10-ти коридор. Това са участничките в 6-та серия Skilled Masters при дамите. Така че след тези разяснителни обяснения, които преди малко ни предостави една от главните действащи лица на Варна Throwdown 2019, надявам се вече по така внимателно ще следите следващите серии. Наясно сте с упражненията. Едно е сигурно, няма лесно тук. Втори ден, много трудна и тежка надпревара за всички 220 участници. А кросфита, предполагам, че ще увеличава своята популярност и ще постигаме нови успехи не само у нас, но и на международната сцена. Сега започват лека разгрявка, опитват всички уреди. Но още веднъж внимание към румънката, трети коридор, Александра Ожок, която е многократна шампионка на големи международни форуми. Готови са вече за старта. Има това разположение още малко повече от минута. Сега служат инструктажа на съдиите. Разбрахте колко е важна ролята на съдиите в тази дисциплина. Битката, както казахме вече и в вчерашния състезателен ден, за тези от зрителите на BioMB Action TV, които са наблюдавали нашите преки включвания от сутрешните и следобедни вечерни сесии, отново очакваме да се води между Светлана Кропивец в четвърти коридор и румънката Александра Ожок. Разбира се, не са изключени и изненади. Тук много семпло, бих казал, българско присъствие, освен Русица Налбантова в първи коридор, която обаче виждам, че няма, че най-вероятно може и да пропусне. Забравихме да споменем. Ето виждам сега в момента медицинското лице. Поредна помощ, която оказва. Изключително така проблеми с ръцете, с дланите и с мазолите, които трябва да се борят с седателките, но както вече разбрахте, в кросфита лесно няма. Окей, очаква ни един спринт. Да повторя още веднъж, този 18-минутен комплекс започва с спринт. Това е може би най-тежкото от
цялото движение. Ще видите сега как атакуват много бясно колелото. След това и с тази мъртва топка. Много неудобна. След това и гребният тренажер и накрая хвърлянето с 30 кг-овата медицинска топка. Изобщо да видим сега последни секунди преди началото на тази шеста серия. И старт. Ето сега. Спринт на Макс. Първият рунд, спринт. 12 калории трябва да изгорят съседателките, преди да се прехвърлят на мъртвата топка. Ето това е Александър Ожок, виждате на вашите екрани от Румъния. Многократна призьорка от силни международни турнири. Много опитна. Комплексна съседателка. И със сигурност вчера стана една от любимките тук на мъжката аудитория в Морската градина на Варна. Сега са вече в прехвърлянето през рамо на тази мъртва топка. И Ожок вече и на гребния тренажер. Виждате плавни движения. Добре се справя и Марина Коба до нея във втори коридор. Поизостанаха част от останалите състезателки. Разбира се, също до тях много плътно е и Светлана Кропивец, четвърти. Много добро темпо за Александра Ожок. Последната хора за Александра Ожок. Първа излезе тя и сега отива на Ростобара или преведено с, виждате, набирания. Трябва да стигне Лоста с оделата. Да видим дали ще успее на една серия да ги направи или ще си вземе почивка. Вау! Какви умения има тези дами? Не успя манката, предполагам сега отново. Не, т.е. приключи точно така. Направи си бройката и сега с тази 30 кг медицинска топка трябва да улучи мишената. Както разбрахте вече, червената е за дамите, а синята за мъжете. А също така трябва да се внимателно следи и за клека. Последни повторения за Александър Ожок. 15 бройки спринт, Алекс. Без проблеми за Александра. Ето това е нейния спринт. И отново започва, но вече не в толкова бързо темпо. Всеки сам от съседателите ще определи колко рунда да направи от същия комплекс до края на 18-те минути. Марина Кова, ето само за 3 минути приключи спринта си Александър Ожок. Виждаме, че на част от другите коридори все още са борят с медицинските топки. Сега отново наблюдаваме румънката, която бих казал стабилно темпо, макар и не спринтово. Твърде рано да има някаква признаци на умора, поне при нея. Времето е прекрасно тук в морската столица. Прохладно, все още не е напекло толкова силно слънцето, така че има възможност, така има и лек ветрец. Перфектни условия, за да покажат най-доброто от себе си кросфитерите в това трето издание на Варна Throwdown 2019, което наблюдавате на живо единствено в ефира на BioAmbi Action TV. Имахме възможност да разговаряме и с организатора на следващия такъв ивент в Пловдив, който през 2018 година отново наблюдавахте в нашия ефир. Надяваме се и тази година да станете свидетели на най-интересното от града под тапетата на CrossFit Пловдив 2019. Приключи Александър Ожок. Вече в по-бавно темпо отива към мъртвата топка.
за мнозина от вас, които за първи път наблюдават кросфит, може и странно да ви изглеждат тези упражнения, но както казаха специалистите, няма нищо леко тук. Сега да видим отново гребния тренажер на Александър Ожок. До нея вече мисля, че е позастигна Светлана Кропивец, която започва малко по-бавно от румънката и във вчерашните серии бе така, но в вечерната сесия с нощи успя дори да я победи. Ето сега отива и преди нея на Лоста. Преди румънката също е добре се движи и Марина Коба във втори коридор. Звягинцева обаче вече приключи с набиранията. Ето да, взима аванс пред Александра Ожок, която все още е на тренажера. Има достатъчно време, така че да не си правим прибързани изводи. Битката за финалите е голяма. Съвсем спокойно за сега. Кропивец. Хубаво и клекове, и добро изпълнение. А Александра заедно с Марина Коба са на лоста. Лек проблем с захвата видяхме тук, но отново виждате временната лидерка в тази шеста серия, Светлана Кропивец, която започва поредната си, ако не се лъжа, трета серия или трети рунд в този много силен и труден комплекс. Александър Оржок започна с медицинската топка. До нея вляво същото прави и Марина Коба, дори и малко по-напред от нея. Извинете с 3 минути. Ето е Марина Коба, вече излиза на втора позиция. И започва третия си рунд. Същото на пети коридор го прави и Ива Арабкулиева. Виждате сега на вашите екрани пети коридор. Леки признаци на умора. В средата сме на тази серия. А Светлана Кропивец уверено се отправя към гребния тренажер. Просто няма кога да се вземат глътка въздух самите състезателки. Почти на едно ниво са Александра Ожок, която виждам сега, че поувеличи малко темпото. На колелото. Дори се изправи на педали. Марина Кова обаче приключи преди нея. Кропивец премина и през тренажера. Виждате сега Марина Коба. А Светлана вече изпълнява. Ето е сега и Александра Ожок. Изглежда с лекота примята мъртвата топка, но а поне на пръв поглед. И тя е вече на тренажера. Добър аванс за сега за представителката на руската школа в четвърти коридор.
клека също се изпълнява добре от нея. Приключи и... Изминаха 10 минути. 8 минути. Тук още отбелязахме, че изтече 10-та минута от тези 18, които имат на разположение състезателките, така че много време има, за да се промени класирането. Коба сега е втора стана. Виждате колко близко до нея е Александра Ожиок. Сега и тя ще се качи на лоста. Сега изглежда много важно, дори най-важно е как ще се разпредели силите до края, за да направиш повече серии. Стабилна изглежда маховете тук на лоста на Александра Ожиок. Със сигурност ще искаме да я видим на финала. Не само ние, и Клипивец, и Марина Коба. Сега виждаме в пети коридор и Ива Рабкулиева също. Добре, а Александра Ожиок обърна фронта към съдиите. Наистина, изключително приятно е да наблюдаваш такива добри състезателки, които показват как преодоляват всяко едно изпитание с лекота. Едва ли така го усещат обаче и те. Отново се поразкъса тук челната тройка. Коба, малък аванс пред Александър Ожиок. Кропивец на вашите екрани продължава да е лидер. Виждам сега, че доста част от колегите, фотографи и оператори са всички около трети коридор, явно. Това е медийната звезда тук на вашите екрани. Александър Ожиок от Румъния предизвика голям интерес. Доста по-цели е обаче от нея. Въпреки благоприятното време. А сега виждате и Рабкулиева, която доста по-намали темпото. Видимо. Става и тя на педали. Видяхме в последните два коридора Веселина Петрова и Донка Костурска. 5 минути до края на този много тежък комплекс за 6-та серия при дамите Scaled Masters от CrossFit Варна Throwdown 2019. Приключи Ожиок. С Марина Коба са на мъртва топка. С две движения преди тях. Все по-тежка става тази топка. Сега и двете преминават на гребния тренажор. Докато лидерката Светлана Кропивец започва поредния си рунд. Във времето последния тази 6-та серия. Със сигурност тя ще бъде финалистка. Ще бъде изненадващо, ако не попадне сред най-добрите тук. Все пак има и още две серии.
при дамите. Почти еднакво вървят. Виждате сега Марина Кова започна на лоста. До нея се качва и Александър Олжок. Голяма битка ще бъде за втората позиция. Със сигурност може би ще направят още една серия. По-голяма гъвкавост показва румънката, но пък Коба приключи. Доста позостанаха останалите. Бърза Александър Ожок е сега вече и с тежката 30 кг медицинска топка, която трябва да получи червената точка на метър над нея и с тези клекове, които също са много изморителни. Наистина по-интересна е битката за втората позиция, тъй като се по-откъсна напред Светлана Крупивец и сега видях, че се и затича Александър Ожок. Двете са вече на колелото. По-високо темпо показва румънката. Дали пък няма станем свидетели на финален спринт от нейна страна? Наблюдавате сега и в дъното на вашите екрани 7, 8 и 9 коридор, които са по-назад в класирането, но също дават всичко от себе си. Една минута до края. Виждате, поредната серия приключва. Лидерката в тази серия Светлана Крупивец. Зад нея в много здрава битка са се вкопчили Александър Ожок и Марина Коба. Втори и трети коридор, които все още не могат да стопят тези. Ето сега виждаме румънката изпревари Марина Коба и тръгва към мъртвата топка. Най-вероятно ще приключи втора. Малко по-добро постижение. Да, с около 5 секунди пред Марина Коба. Последни секунди. Остават още 4 повторения за Александър Ожок. Приключи с тях и с... Успя да изпревари Марина Коба буквално в последните секунди и се завършва с по-добро постижение. Край на тази серия. Отлично постижение за Светлана Крупивец, която спобедява. Виждате буквално как се срути на земята Александър Ожок, която завършва втора тази шеста серия. Трета остана Марина Коба. На ръба на изтощението са наистина дали всичко от себе си. За първи път виждам румънката в тази двудневна превара в такова, бих казал, насипно състояние. Това, което говори, че е дала всичко от себе си. Има сили все пак да се разпише под своите резултати.